Здравейте! Този клип ще повлияе много на моят канал. Предизвикваш ли ме? Ще разберете какво имам предвид след секунди, само че секунди. Не сте разбрали за какво става въпрос. Всъщност... Да, ако не сте разбрали, пак ще можете да видите. И накрая, естествено, ще ви кажа. Предизвиквайте ме. Ох, че ме стресва. Предизвиквайте ме, примерно в GTA 5 скочи без парашут и оцелей, без God Mod. И да кажем какво друго. Но това не е възможно. Е възможно, ако скача в водата. Взехте късмета. И, нали, отдолу ще има линк за имейл, на който ще ми пращате тези неща. И аз всяка седмица ще правя по едно видео с предизвикателство. С предизвикателствата. И... До скоро! От мен. Ти не го каза, аз го казах. Бай-бай. Само забравих да кажа, аз съм Firemaster. Не се абонирайте.